Проектът, по който работим в нашето училище, е за сумата от 99 600 лева. Във всички дейности има ангажирани от екипа, отговорници, които се занимават точно с целите и задачите на проекта. В нашето училище в село Пластина стартирахме проект "Интеграцията на бъдеще на нашето училище". Неговия старт беше 1 октомври 2008 година. Основната цел на този проект беше да създадем така добри условия за интегриране на ученици от различни етнически малцинства, т.е. как те да бъдат толерантни помежду си, да има разбирателство винаги между тях, така да ангажираме тяхното внимание в различни дейности, участието им в различни дейности. В училището ни се обучават деца от ромски произход, деца българчета, турчета и помачета. Така че силата на проекта ни в това отношение е с много висока стойност, защото даваме възможност и приоритет на всички обичаи, изобщо всичко онова, което е в бита на всяко едно от децата, на техните бащи, деди, изобщо целият техен произход.